Разкажи как стана всичко. Значи, улов на царевица с чесън, наше собствено производство. Битка около 20 минути и половин час. Каква дълбочина беше? Дълбочина около 5 метра и половина. И къде се намираш? На Агов до, мерси. Сега, как се казваш? Значи, не знам, нямаме теглилката, ще трябва да си вземе за бъдеще явно. Да. Много силно ми натяга на ръцете, според мен това има над 10 кг. Да, като гледам как ти са се изпънали мускулите. Около 11 и ми се уморява ръката. Добре, айде, че и кръста ще се. Внимателно. Положи го много, много внимателно. Фалото е на плувка с основно влакно 0,18, повод 0,16, кука 10 номер. Ето това е животното. 11 кг, половин час битка. Да, доста време се мъчихме. Пулс 200. Yes. За кръвното не знам. Чакай да те гледаме как го пускаш. Айде, положи го внимателно. Ето, моето момче. Отиваш си вкъщи. Достойно се бои, за да се прибере. Много готово. Остави го сам да... Охо.